трети ден без регистрационни табели в КАТ Пловдив. Подробностите веднага. Здравейте, вие сте с онлайн емисията на TNS TV. Аз съм Антон Биров. Трети ден. Хора от Пловдив и региона чакат пред КАТ за регистрационни табели, които обаче липсват. Причината. Заради 4-те почивни дни миналата седмица, фирмата производител е закъсала с поръчките и не е могла да реагира на време. Това създаде хаос както сред чакащи, така и в администрацията. Охрен е от 1 май и се занимава с нос на автомобили. За първи път обаче се сблъска с подобна неуредица. Мъжът за трети пореден ден е на входа на Пловдивския КАТ с надеждата да получи регистрационна табела за новия му автомобил. Той недоумява как е възможно да се получи подобна ситуация. Колко пъти идваш? Помисли, идваш от 1 май или идваш от Карлова. Това се разходи. Идваш и не се знаят. Утре ще има ли, няма ли да има. От КАТ Пловдив съобщиха, че причината за липсата на табели е натрупването на 4 почивни дни и липсата на адекватна реакция от страна на фирмата-производител. Регистрационните табели се произвеждат от различни фирми по законно установен начин и ред, в който процес ние не можем да имаме участие. Създадена организация за напред да не бъде допускана такава слабост. Шофьорите твърдят, че това не е първи път, в който се случва подобна ситуация. Като цяло няма добра информация на хората, на клиентите. Трябва доста добра организация тук. Прекалено много коли и празници, нека да си починат хората малко. За какво са ви номера, какво да ги правите? Нали имате коли, карайте се ги и стига сте купували нови. От КАТ Пловдив увериха, че табели ще има до края на седмицата и се извиниха на всички граждани, които дни са чакали да регистрират автомобилите си. Четири тона ракия, предлагана в интернет, задържаха служители на митница Пловдив и мобилна група към Централно митническо управление. До разкритието инспекторите стигнали след като забелязали две обяви за продажба на домашна ракия, публикувани в интернет. И двата случая са на територията на Пазарджишка област. Служителите на митницата си уговорили среща с продавача за закупуване на предлаганата ракия. Той дошъл на нея с пикап, а митническите служители го изненадали с проверка, при която установили, че в превозното средство има 43 пластмасови туби, всяка съдържаща по 10 литра алкохол без акцизен бандерол. След съдействието на полицията, при претърсване в дома му, открили останалото количество до 1 тон алкохол без платен акциз. При друга операция в пазарджишкото село Варвара са задържани другите 3 тона алкохол, за които е ставало въпрос в обявите. През интернет пространството бе установена информация за продажба на ракия за цена 5 лева за литър и съответно количества. Наш служител се обади и представи се за купувач. Тези дейности, тези продажби през интернет продължават. Имаме също случаи днес в община Белово на около близо 3000 литра етилов алкохол, който е в частен дом, разположен на различни етажи в къщата. След вчерашното разпореждане на министъра на културата Вежди Рашидов тютюневият склад да бъде възстановен, архитекти от Пловдив реагираха остро на изказването му. Някои от тях са на мнение, че най-вече собствениците могат да спомогнат за запазване на зданието. Сградата, която е паметник на културата, беше частично разрушена през почивните дни с разрешение на община Пловдив. Въпреки жестоките поражения, все още има шанс сградата да бъде възстановена, смята шефът на камарата на архитектите в Пловдив. Нищо, че е съборено от това крило, за сега все още са запазени основните елементи от фасадата. Има, навярно, запазени чертежи, тъй като има одобрен проект през 2010 година, като неизменна част от този проект е заснемането на съществуващата сграда. Така че има всички възможности сградата се възстанови в първоначалния вид. Според архитект Костадинов, намесата на министър Рашидов е закъсняла и не е на място. Смятам, че ролята на министър на културата е повече като на омбудсман, който констатира и съветва инстанциите за свършена работа. Няма да стане с неговата намеса. В момента възстановяването на сградата зависи най-вече от собствениците, смята Костадинов. Те обаче могат да се възползват от хаоса в законовата уредба и да извадят множество аргументи, че събарянето й е законосъобразно. Как е по-добре според вас? Да се събори тази уникална сграда и да се направи една безлична стъклена сграда или да се адаптира това към нуждите на един уникален хотел, с който ще очудим цяла Европа.
Що се отнася до станописите в сградата, според архитект Костадинов, ще е неуместно те да бъдат демонтирани и преместени. Единствената възможност е да бъдат възстановени от художник. Пловдивчани са скептични относно възстановяването на тютюневия склад в първоначалния му вид. Жители на града смятат, че вече е късно да се вземат мерки за сградата, която години наред бе оставена да се руши. Ива Модова провери какво е тяхното мнение. Виждала съм много реставрирани сгради. Никога не добиват същия вид, който са имали. Доста зор. Доста ще е трудно. Няма невъзможни неща, опита до пари. До финансови средства. Не, няма да се възстанови. Тя е антична сграда, много трудно. Смятам, че ще бъде много скъпо, едва ли ще стане, но по принцип е добре да бъде възстановено. Хубаво да се съхраняват ценностите. Тя не трябваше да се стига до тук в общи линии. По-скоро тя от близо 20 години се руши лека по лека, лека по лека. Скрихите падаха. Еми, лошо. Толкова много разруха има в страната, а една такава ценност, истински историческа, пловдивска, едва ли има другаде в българските градове така запазени тютюневи складове. Даже мисля, че ги наричат тютюнев град. И ние пловдивчани ги обичаме. Какво да ви кажа? На мен ми е тъжно. Поредно нарушение на шофьори на автобуси от градския транспорт в Пловдив. Читател на ТНСБГ е успял да запише с камерата на колата си как два автобуса най-нагло преминават на червен сигнал на светофара, създавайки опасност от происшествие. Снощи, малко след 17 часа на кръстовището на булевард Цар Борис III и улица Скопие, зелен автобус, най-вероятно движещ се по линия 37, преминава на забранителен сигнал на светофара и отнема предимството на два автомобила, за които светофарната уредба тъкмо светва в зелено. Веднага след него също прави автобус, движещ се по линия 36. До кога шофьорите от градски транспорт ще карат като камикадзета и ще застрашават живота на хората в и извън автобусите, пита читателят ни. Потърсихме позицията на превозвача, обслужващ линия 36. Оттам заявиха, че на шофьорът нарушител ще бъде направена остра забележка. Такива бяха новините на TNS TV днес. Следете новинарския сайт tns.bg, за да сте информирани за всичко случващо се в Пловдив и региона. Приятна вечер и до утре! Не забравяйте, че дарите си и утре. Синоптиците прогнозират облачно време с дъжд. Градусите също ще се понижат. Максималната температура ще бъде 11 градуса, а минималната 7. Не губете надежда, слънце ще изгрее в петък.